Търсите перфектната база за своя транспортен или логистичен бизнес. Представяме ви идеалното решение – многофункционален имот с отлична локация в град Разград. Просторен парцел с стабилна триетажна сграда, предлагаща голяма застроена площ. Първият етаж разполага с модерна административна част с офиси, напълно готови за вашия екип. Вторият и третият етаж предлагат удобни жилищни помещения, подходящи за постоянно обитаване или настаняване на служители. Специализиран гараж за тежкотоварни автомобили с ролетна врата и удобен сервизен канал ще улесни максимално работата и техническата поддръжка на вашия автопарк. Имотът включва и допълнителни складови и работни помещения, подходящи за всякакви бизнес нужди. Имотът разполага със собствен трафопост, което добавя значителна стойност и енергийна независимост за вашата дейност. Големият двор осигурява достатъчно пространство за маневриране и паркиране на тежкотоварни автомобили, а местоположението гарантира лесен и бърз достъп до основните пътни артерии. Възползвайте се от това функционално и стратегически разположено предложение. Свържете се с нас още днес и развийте своя бизнес на правилното място.